Аре, аз ще ударя от тета. Махни се от кама! Разкарайте, защото аз ще набия. Ще взема. Къде отиваш, ма? Добре, дайте го сега, че да ни гледаме. Аре, Мари, ще сме купили ли вибратори? Вибратори ви купили. Ма кое? Толкова искаш Не ги бъргаме, чале. Гале, ги с ръката. Гале. Няма. Значи ти е за мен тогава. За мен. Ето, всички. Дай. Не издържа. Чакай, изкарай първо горния подарък. Сега аз трябва да го искам. Не, чакай, тази стил трябва да пее нещо. После ще гледаш, ма. Кое се отваря? Как мисли? После ще гледаш. Кое се отваря? Това е Галя, това е Галя. Малкото! Тихо са. Вземи ключът за бяга, ти се си стигнеш. Това е. Гледай. Абе, да. Онил, брат. Не онил, лан. Ай, пробайте ги сега. Ходихме до Англия да ги видим. Бързо ще избягат. Айде. Ще си ги вземем иначе. Кое се заключва? Чакай, къде те? Голямото. Голямо. Как са размерите? Нацепили ли си? Да. Чакайте, още има. Още! Заповядайте. Бомбони Това е снимка на Криса в банята. Чек, дай разцепи го направо. Пази, ако се запази. Ето е снимката сега. Я покажете на камерата. Давай, обърните. Ще обърнете на камерата. Еде! Я обърните насам. Дайте да гледаме. Не може да видим. Ай, обърнете камерата тук да видим. Ай, нали не го виждаме? Телефотограф. То си пеп. Пеш фото. Да, габърче. Това е много хубаво. Да. Да, много. Зара, да, що не се слуша? Аз съм там, брат. Между другото, на тази снимка бях тагнат аз, ама не знам защо. Ник тяло на пяна гола ги е тагнал. Гледай да снимаш. Ти мънски еко, брат. Много хубаво ме изненадах. Ти благодаря много. Ай, разплачете се малко и пък я бахте. Много изкуствено е. Корумпиран. А? Корумпиран. Кой ма бира, ле? Корумпиран. Къде да го закачам? Само челото е малко по-силно. Май на Галя. Да. Обаче се надъхват, спират. Вътре има такова да се закачат от заедно, не знам как се слагат. Запалим се щичките. Не железне. Отзади няма спокойно. Велики. Ай, сте да си гели. Дайте си торта вече. Да, хайде.